Energy Max представя на вашето внимание революционния патентован продукт Макселин. Това е първият в света кисело-млечен пробиотик, устойчив на антибиотици. Биотехнолозите на Съветския съюз дълго време работиха по разработки, в резултат на които беше създаден уникален препарат, наречен Макселин, което означава максимална сила. Основата на Макселин е жива бактерия, с която природата е надарила всички живи същества. Тази бактерия се предава на човека още в утробата на майката и по време на развитието на плода го защитава от всички инфекции и вируси. Учените я смятат за дар от природата. Водещи съветски биотехнолози и медици, използвайки целия си опит и знания, не само успяха да изолират и съхранят тази бактерия, но и я направиха устойчива към всички видове антибиотици, като по този начин създадоха единствения в света природен пробиотик с подобни свойства. Основната функция и особеност на Макселин е създаването на уникална микрофлора, която потиска растежа на широк спектър патогенни и гнилостни микроорганизми, възстановява равновесието на чревната микрофлора, нормализира храносмилателната и защитната функция на червата, активира обменните процеси в организма и повишава имунитета. Той е приложим и след прием на лекарствени препарати, антибиотици, химиотерапевтични средства, хормонални препарати и лъчеви въздействия. Витамините от група В1, В2, В6, В9, ПП, Е, С, биотин и други микро- и макроелементи, съдържащи се в продукта, помагат на организма да повиши имунитета и да се справи с инфекциите. Макселин се препоръчва при заболявания на стомашно-чревния тракт и чернодробни заболявания, помага при хроничен панкреатит, холецистит, приложим е във всички случаи на интоксикация и алергии, представлява отлично профилактично средство при кожни заболявания, при остеопороза, при полови заболявания, както и при онкологични заболявания. Това изобретение привлече интереса на чуждестранни инвеститори, американски фармаколози и канадски биотехнолози. Всеки от тях е предлагал в различно време за това откритие от 100 000 до $1 милион. Но по патриотични съображения всички предложения бяха игнорирани. И така, през 2019 година се случи съдбоносна среща между един от разработчиците, професор Григорий Иванович Мирошников, и служители на компанията Energy Max, в резултат на която започна работата по организирането на производството на Макселин. Макселин, удивителна разработка на гениални учени, стана достъпна за целия народ на Казахстан. Ежедневната употреба на Макселин надеждно повишава вашия имунитет, а простудните заболявания и всевъзможните алергии ще заобиколят вашето семейство. Макселин е истински еликсир за здраве, красота и дълголетие.